студио децата активно участват в творческите майсторски класове, издават връзки и приятелства, а ръководителите на съставите обменят добри практики. В днешната концертна програма ще видите музикални и танцови произведения от репертуара на съставите, участници в арт-студиото, както и такива създадени по време на работата в рамките на творческите лагери Бесарабска плетеница. И така, старта ще ни даде един от съставите, танцов ансамбъл Съзвездие от детска школа по изкуствата на град Тараклия. Те ще изпълнят за вас момински игри от Тракия. Посрещайте!
Для вас выступали победители Международного фестиваля искусств «Музите-2024» в городе Созополь, Республика Болгария, а также призеры Гран-при и бронзовые финалисты Всемирного чемпионата по фольклору 2024. Аплодисменты танцевальному коллективу «Созвездие», учащимся хореографического отделения детской школы искусств, для которых искусство танца, народные традиции стали неотъемлемой частью их собственной жизни. Инициативата Бесарабска плетеница при реализирането на дейностите на територия на Република България е в сътрудничество с Изпълнителната агенция за българите в чужбина към министъра на външните работи на Република България и горещо си подкрепя от самото начало в лицето на изпълнителния директор госпожа Райна Манжукова и координатор главен експерт Ива Крумова. А арт-студиото вече фигурира като събитие в календара на дейностите на институцията, подкрепяща българите по целия свят. Уважаеми дами и господа, предлагам на вашето внимание приветствие от Изпълнителната агенция за българите в чужбина към министъра на външните работи на Република България Ива Крумова. Здравейте, скъпи деца, уважаеми ръководители и родители! Казвам се Ива Крумова и съм главен експерт в Изпълнителна агенция за българите в чужбина. За мен беше изключително удоволствие през последните 2 години да бъда координатор на тази прохождаща прекрасна инициатива, наречена Бесарабска плетеница. За нас от Изпълнителна агенция за българите в чужбина през последните няколко години в изключителен приоритет е работата с фолклорните състави. А когато тези фолклорни състави са от деца, това е още по-прекрасно. Българският фолклор е сред стълбовете, които запазва българщината. А когато говорим за българи, които са далеч от сегашното землище, тогава той придобива още по-голям смисъл и още по-голяма сила. Много се радваме, че вие, днешните деца, независимо къде се намирате по света, оценявате и обичате българският фолклор, музика, танци, песни. От името на Изпълнителна агенция за българите в чужбина и от името на изпълнителния директор госпожа Райна Манжукова, както и лично от мое име, искам да поздравя всички участници за днешния прекрасен концерт. Надявам се, че ще бъдете удовлетворени от своята работа и се надявам, че и тази година отново ще успеем да се срещнем. Не успяхме днес да бъдем на този ваш празник, но ви изпращаме всичката си положителна емоция и радост и се надяваме, че той ще премине успешно и ще бъдете много щастливи. Очакваме ви и тази година на Бесарабска плетеница. Следващите участници, които ще представят своето творчество, са танцова група Кадънка към теоретически лицей Олимпий Панов, град Тараклия, Република Молдова, ръководител Марина Кавлак. Този състав е в началото на своята дейност и е създаден преди няколко години, но вече убедително представят училището си пред многобройна публика в Молдова. И така, посрещайте танцова група Кадънка!
Изпълнителите от вокалната група Таракличе, които ще излязат сега на сцената, са възпитаници на детска школа по изкуствата в град Тараклия и достойно защитават с името си българския град в Молдова. Участвайки в Бесарабска плетеница, те получиха възможност да представят творчеството си на Международен фестивал на изкуствата Музите в град Созопол, откъдето се завърнаха с различни награди. Днес те ще изпълнят за вас "Ай да идем, Яно". Ръководителите са Татяна Дериволкова и Алина Тодорова. Дами и господа, каня на сцената за приветствие към младите артисти заместника на председателя на район Тараклия Сергей Филипов. Добрый день, уважаемые зрители, добрый день, уважаемые родители, бабушки, дедушки и, конечно же, здравствуйте, наши прекрасные участники этого гала-концерта. Разрешите мне от имени администрации района Тараклия, от себя лично и от имени председателя района Лазаря Константиновича Тернежи поблагодарить всех организаторов этого мероприятия, поблагодарить районный отдел культуры, поблагодарить Марину Рашкову-Банкову за прекрасную идею, за прекрасную проведенную работу. Сегодня и особая благодарность агентству ДАПЧ, Державному агентству Болгар за рубежом, за поддержку. Большая благодарность за поддержку Арбому, Алексея Александровича Гурмечкова. Сегодня, благодаря усилиям многих людей, мы не говорим о сохранении или возобновлении нашей культуры, наших традиций. Уже вопрос об этом не стоит. А вопрос стоит о огромном развитии. Мы видим сегодня, слышим, что на этой сцене выступают победители международных конкурсов и фестивалей. И, соответственно, заслуга в этом, конечно, и хореографов, который воспитывает и тренирует этих детей. Огромная вам благодарность. Зрителям желаю приятного, а оно таким не будет, чувства от сегодняшнего концерта. Всего наилучшего. Каним на сцената образцов танцов ансамбъл "Български извор" от районния дом на културата Степан Танов, град Тараклия, Република Молдова. Ръководител Елена Мишкой.
няколко думи за тези прекрасни деца. Децата от образцовия ансамбъл за народни танци Български извор старателно изработват репертуара си, защото след доброто си представени на първата сесия на Бесарабска плетеница 2024 спечелиха възможността да представят своя град и регион в международния фестивал с възможността да се изявят в град София пред професионална жури. Да им пожелаем успех с шумни аплодисменти! Слово предоставляется начальнику отдела культуры районного совета Тараклия Шибаленко Людмиле. Добрый день, дорогие зрители, добрый день, дорогие участники. Сегодня в такой холодный зимний день мы получаем массу ярких, солнечных улыбок детей на сцене. И все это благодаря усилиям руководителей, которые организовали такое замечательное мероприятие. Мы очень гордимся нашими детьми, маленькими бессарабскими детками, которые показывают замечательный высокий класс на сценах Республики Болгария и занимают самые высшие награды. Мы гордимся ими и сегодня имеем большую уникальную возможность насладиться этим замечательным событием и поаплодировать нашим участникам. С праздником еще раз и всем хорошего настроения! Младите изпълнители, които излизат сега на сцената, са също представители на районния дом на културата Степан Танов и носят славата на град Тараклия на различни сценични площадки, както республикански, така и международни. За доброто си представени в арт-студиото и усърдната творческа работа, те вземат наградата на Балкан Фолк. Аплодисменти за вокална група Приятели с ръководител Марина Карамала. Yeah.
Инструменталното изкуство в проекта Бесарабска плетеница заема много специално място. В днешното динамично време възпитаването и създаването на истински музикант не е лесна задача, а още повече, когато е с български народен инструмент. Подраставащите изпълнители на гадулка, които участват в нашия концерт, преодоляват всичко това с много любов към музиката и стремежа да носят българското. Заедно с учителите в рамките на арт-студиото, те усъвършенстват допълнително уменията си в музицирането. А след изяви в международни форуми, като музите и Световна купа по фолклор, носят много награди. Посрещнете Иван Дириволков, който ще изпълни Тракийска ръченица. Иван Дириволков, представител на детска школа по изкуствата град Тараклия с ръководител Алина Тодорова и Татяна Дириволкова. Вашите аплодисменти! Следващите изпълнители представят културния център в село Валя Пержен. Заедно с младия си ръководител те внасят добри традиции в културно-образователните дейности с народно творчество на българската общност. А този състав достойно и целеустремено създава танцовото творчество както в родното си място, така и го разнасят по множество сценични участия в страната и чужбина. Танцов ансамбъл Росна китка с ръководител Екатерина Арикова.
основателите и поддръжниците на съставите, участниците в лятото Арт Студио. Така ние връчваме диплом на кмета на село Валя Перже, Търклийски район, Нериуца Иван Ефимович, за съдействието от страна на кметството при пътуването на танцов ансамбъл Росна китка за участието в Бесарабска плетеница. Аплодисменти, Росна китка! Идея проекта – собирать коллективы, представляющие музыкальный и танцевальный фольклор всех народностей и регионов Южной Бессарабии. И следующий коллектив – участник летней арт-студии и нашего концерта – представители АТО «Гагаузия». Вокальная группа «Билбилчук» Дома культуры села Копчак. Вокальная группа «Билбилчук» является участниками Международного фестиваля искусств «Музите» и Мирового кубка по фольклору. Сегодня они представят нам гагаузскую культуру, и в их исполнении прозвучат песни «Копчак» и «Юрту». Руководитель Ольга Узун. Bu güzel günler
аплодисменти, танцов състав Пламъче, село Стояновка. Връчва се диплом на Мария Кристинкова, директор на гимназия Иван Вазов, село Стояновка, Кантемирски район, Република Молдова, за съдействието и подпомагането на фолклорен ансамбъл Пламъче при пътуването до Република България, град Приморско, за участие в арт-студиото за музикален и танцов фолклор Бесарабска плетеница. Добър ден, скъпи тараклийци! Радвам се да ви видя. Добър ден, скъпи сънародници! Приятно ми е, че имаме такива хора, които развивават нашата култура, традициите и обичаите. В лицето на Марина Банкова и Живко Димитров искам да поблагодаря нашата Република България, нашата прамайка, за това, че тя развива в нашите деца българското, да останем българи и да живеят българите на много години. Благодаря. Искам само да добавя, че предишното видео, което беше за вас, беше от българския народен певец Илия Луков. Аплодисменти за Пламъче! Каним на сцената един прекрасен дует Гадулки, детска школа по изкуствата Тараклия. Дайчево хоро. Ще го изпълнят Юлия Кирнева и Иван Дериволков.
връчва на Сергей Беров, директор на детска школа по изкуствата на район Тараклия, за съдействието и подпомагането на вокална група Таракличе, инструментална група Гадулки и танцов ансамбъл Съзвездие при пътуването до Република България, град Приморско, за участие в арт-студиото за музикален и танцов фолклор Бесарабска плетеница. Твърдишка младост и ансамбъл с традиции, създаден с много устрем и любов към българския фолклор. Младите танцори от град Твърдица достойно пазят името на състава си, старателно развивават таланта си и ревностно съхраняват традициите, характерни за родния им град. Те също ще представят Бесарабска плетеница на Международния младежки фестивал по изкуствата Музите 2025. Посрещайте танцов ансамбъл Твърдишка младост, ръководител Ирина Даламанжи.
очаровательную девушку из села Валипержи, Викторию Танасову. Виктория активно принимает участие в международных, районных, региональных конкурсах и фестивалях, занимая призовые места и завоевывая любовь зрителя с первой минуты. Встречайте, Виктория Танасова! На сцене вокальная группа «Приятели», районный дом культуры Тараклия.
Примерната среща. Лагерът беше много добра, много беше готино, така. По времето на лагера ние намерихме нови приятели. Това е колектив просто така. Много добри девойки, се запознахме с тях. Много интересно беше с тях да общуваме и да проведем време. Първо се намерих приятели от други колектив.
танцевальный ансамбль «Парнишка младость», руководитель Ирина Голоманжи. Идеята на гала-концерта да се организира нова среща на участниците и лауреатите от трите издания на арт-студиото Бесарабска плетеница «Народна сцена», а те са от град Тараклия, град Твърдица, село Кортен, Тараклийски район, село Стояновка, Кантимирски район, село Валя Перже, село Кайраклия, Тараклийски район, село Купчак, Атога Гаузия. Домакина на събитието е районния дом на културата Степан Танов, град Тараклия, центъра на бесарабските българи в Република Молдова. Посрещайте вокална група Тараклийче «Залюбих, мамо, три моми». представяйки Бесарабска плетеница, детската школа по изкуствата и цялата общност на град Тараклия взимат награди от Международен младежки фестивал по изкуствата Музите. Още стойността награда, която успяват да грабнат в град Созопол изминалото лято, е позиция в първата тройка в Световната купа по фолклор и така убедително се записва световната ранглиста на един от най-мащабния форум за фолклорни състави в света. Така тези крехки, изящни и в същото време силни танцорки, ръководени от Елена Мишкой, ще представят региона ни в Световната купа и занапред. Да им пожелаем успех! А за сега посрещайте ги с украински танц.
коллектив «Созвездие», детская школа искусств, руководитель Елена Мешкой. Ваши бурные аплодисменты. Диплом се връчва на Александър Боремечков, директор на Асоциация за развитие на българската общност Молдова, за съдействието и подпомагането на танцов ансамбъл «Съзвездие», град Раклия, при пътуването за Международен младежки фестивал на изкуствата Музите и Световната купа по фолклор, град Созопол, Република България. Дорогие друзья, я хочу пригласить сейчас на сцену все вокальные коллективы, которые участвовали сегодня в нашем замечательном гала-концерте. Пожалуйста, вокальные коллективы, поднимитесь на сцену. Вокальная группа Билбилчук, вокальная группа «Приятели», Таракличи, Пламычи. Все, прошу вас на сцену, поднимайтесь, пожалуйста. Ваши аплодисменты вокальным ансамблям. Пока дети выходят, я хочу вам рассказать немножко о проекте. Очень интересный проект. Это очень большой опыт. Для детей огромное удовольствие получать новые знания от больших профессионалов. То, что происходило в арт-студии, это, конечно, не передать словами. Дети учились петь, танцевать, какие-то новый опыт они для себя извлекли. И сейчас то, что вы услышите на сцене, не исполнят песню без репетиции. Я попрошу вас поаплодировать им, нашим большим талантам. Эта песня, которую они споют сейчас, действительно, они вместе не репетировали. Большие бурные аплодисменты. Ой,
аплодисменты нашим юным вокалистам. Фолклорът на българските общности в Молдова е придобил различен облик от традициите на народната музика и танц в България. Поемайки от другите култури и повлиян от молдовския фолклор, той се превръща в един културен обект, характеризиращ и носещ переселенческия дух на българи, живеещи далеч от митрополията си. По музиката, песните и танца на българина в Бесарабия може да разпознаем вътрешното преживяване и белезите от историческите премеждия на диаспората в Молдова. За да запазят само съзнанието и демонстрират етническата принадлежност през годините, българите се налагат на бавно, люлеещо се с лек макам хоро, което е възможно да отпяват и надпяват гласовитите моми и невести, да се хванат по тройки и кръстосат ръцете в специфичния български хват предна плетеница и да се впуснат вихрено в неравноделния такт, присрещайки се тройка по тройка в играта «Три насреща» от всички танцови състави.
мы не можем не поблагодарить наших руководителей. Я сейчас, конечно, приглашу их всех на сцену, и мы наградим их дипломами. Приглашаем на сцену руководителя образцового ансамбля народного танца «Белгорский извор», районный дом культуры, и танцевального коллектива «Созвездие» детской школы искусств Елена Мешкой. Аплодисменты! Приглашается руководитель танцевального коллектива «Кадынка», теоретический лицей Олимпии Панов города Тараклия Марина Ковлак. Приглашаем на сцену руководителя вокального ансамбля Таракличи, дуэта «Гадулки» детской школы искусств Тараклия, руководитель Татьяна Дереволкова. Девочки из музыкальной школы, кто-то подойдите, возьмите дипломы. Приглашается руководитель танцевального ансамбля «Роснакидка», село Валя-Перже, Екатерина Арикова. Приглашается руководитель вокального ансамбля «Бил-Билчук», Дом культуры села Копчака Тока-Каузия, Ольга Узун. Руководитель вокального ансамбля «Приятели», районный дом культуры Марина Карамалак. Руководители танцевального коллектива «Курце», село Кортин, Мария Делибалтова и Ольга Шаламак. Руководитель фольклорного коллектива «Пламочи» гимназии имени Ивана Вазова Кантемирского района села Стояновка, Живко Димитров. Руководитель танцевального ансамбля «Твардишка Младост», город Твардица, Ирина Таламанжи. Поздравления приглашается на сцену организатор проекта «Бессарабская плетеница» доктор Марина Банкова. Добър вечер на всички. Аз първо искам да благодаря всички тези сияещи и греещи деца, всичко и за вас. Всичко, просто вие толкова мотивирате. Тази идея и благодаря и на зрителите, които останаха, които дойдоха в тази студена вечер. Искам да почна от начало. Просто идеята дойде много спонтанно. Аз я мечтаях още от преди и мотивиращото е с приятелството. Няма да си на представа, както и Марина беше казала, колко е греещо всичко, каква е атмосферата в самия лагер. И просто искахме да го донесем тук и да го присъздадем. Започна всичко от само два въпроса на мои две приятелки, Елена Мешко и Ирина Таламанжи. Не могат ли след COVID да пътуват някъде? А тази идеята ях отдавна,
че ние можем някъде не просто да отидем на фестивал, а да създаваме творчество и да създадем на децата среда помежду си, да имат приятелства, а ние методически да може да си помагаме и ръководителите. Много добре я прегърнаха, при което и госпожа Манджукова при споделянето беше казала, ама защо? Само от Молдова. Идеята е и от Украина да идват от цяла Бесарабия, но ние направихме първо най-малкото да могат да се опознаят децата от нашите региони. Ето от Стояновка, благодарение на Мария Кристинкова, не е на празнуване днес, има диплома, защото и тя е прегърна тази идея. Всеки ръководител, аз бих. Това са моторчетата на тези състави и хубаво да ги подкрепяме. Те си имат един голям арсенал от родители. Също тук е място да благодарим на родителите, защото те също, това са спонсорите на това да се случи. Благодаря на всяко от тези деца. Имаме си приятелства там, те си ги вързаха тези приятелства между Тараклийчета и Кортенчета, между Кайраклия и Стояновка. Това, което ние само може да вземем пример от тях, какво приятелство, каква дружба става. И нас нарадва това, музикални и танцовите дейци, че това става посредством танца, посредством музиката. Още нещо искам, той бързо се скри, много, съорганизатор бих казала Живко Димитров, който поема, заповядаме, аз поемам и голям помощник мой е Елена Мишкой, също искам бих отбелязала Юрий Мишкой, защото те бяха големите инструктори на мастер-класовете по хореография, а мастер-класа по вокал и по народни инструменти беше възложено на плещите на Живко Димитров. Интересното е, че тук продължихме. Всъщност също да кажа, както и Юрий Мишкой, така и Живко Димитров тази година имаха юбилей и той беше награден с сребърна позлатена значка, носител на сребърна позлатена значка от Изпълнителната агенция за българите в чужбина за принос към българската музика в Молдова. По този повод аз бих казала, че в рамките на Бесарабска плетеница станаха толкова логически и естествени неща. Тук има млади специалисти, които са обучавали в музикалния колеж, докато ние преподавахме и аз и Живко Димитров. Това са Катя Арекова, това са Оля Чебанова, това Алина Гергеледжи, сега Тодорова вече тук не е сред... не успя да дойде, но нашето обучение на тях като изпълнители продължи там в Бесарабска плетеница като преподаватели. Ние ги обучавахме методически, те идваха с много въпроси, за да си усъвършенстват педагогическата работа. Това е много ценно и радваме се, че така по непринуден начин и красив начин го направихме това. Още веднъж благодаря на ръководителите, благодаря на децата, благодаря на родителите им. Още повече благодаря и за днешния концерт ние успяхме да донесем тази енергия и да припомним. Благодаря на районния съвет, благодаря на домакините, районния дом на културата в лицето на директора Анна Каса и на... Благодаря. И управлението на културата, на управлението на образованието, защото тук ние събираме културата и образованието. И бих искала да призова всички да бъдем едини. Наистина, тези ръководители и педагози в културата и в образованието. Така ние правим тези деца много по-богати, обогатени и те да носят този заряд. И не на последно място, ние възстановяваме и български танци. Виждате колко костюми, колко танци, колко музика се чу тук, но и обръщаме внимание на местния фолклор. Това, което видяхте накрая, това ни е мисията. Да събираме децата и те да знаят откъде са. Когато отидат в България, когато ги питат, че откъде са бесарабски българи, посредством танца и музиката да кажат това.
И бих искала да приканя водещата всъщност да изчете и други наши спомоществователи и въобще нашите партньори. Благодарим Изпълнителна агенция за българите в чужбина към министъра на външните работи на Република България. Международен детски и младежки център Хелиус, Приморско. Хелиус. Ателие за народни носии и продуценти на народна музика Балкан Фолк. Районен дом на културата Степан Танов, град Тараклия. Асоциация за развитие на българската общност Молдова. И каним директора на Асоциацията за развитие на българската общност Молдова Александър Боримечков. Добър вечер, уважаеми сънародници! Първо искам да кажа, че много съм очарован от това, което днес видяхме тук на нашата сцена в Тараклия, с тези прекрасни деца, които изпълняват чудесни български песни и танцуват още по-хубави български танци. Винаги съм го казвал и го повтарям още веднъж, че по-красивото и по-хубавото от българската култура и традиция може би няма на света. И радвам се, че тук в район Тараклия ние успяваме не само да го съхраним, но и вече да го популяризираме. Няколко дни преди давах на един журналист давах едно интервю и те също така ме питаха как успявате да съхранявате всичко българско в Молдовата. И тогава вече го казах, че ние го съхраняваме, ние вече го съхранихме и стараем се да го популяризираме все повече и повече. И радвам се, че има такива стотици деца в нашия район, във всички български населени места, които успяват да съхраняват това, което са го предали нашите предци преди 200 години. Но не на последно място искам да благодаря и на тяхните ръководители, защото без тях нямаше това да стане. Винаги те ги подкрепят, ги вдъхновяват във всичко това, което те знаят, което те са го прекарали и виждате какъв прекрасен, чудесен резултат имат. И те заемат първи места не само в Тараклия, но и в България. И затова Арбум винаги помага на тях, за те да могат спокойно да стигнат до майка България, да си покажат всичко това, което могат и да вземат най-високите награди и да ги донесат тук в Молдова. Радвам се, че това става и мисля, че ще става и в бъдеще. От името на Арбум искам да благодаря също и на организаторите на днешния фестивал. Нека този фестивал да стане един хубав пример и в бъдеще всяка година да ни радва с такива изумителни деца, които днес тук са на нашата сцена. Благодаря на всички вас. Поздрави, много здраве ви пожелавам и всичко най-добро в Тараклия и в Молдова. Аз наистина искрено благодаря на господин Боримечков. Наистина, както и отидах при Райна Манджукова, тя веднага благодари. Така пригърна идеята, така и вие пригърнахте идеята. Надявам се добри партньори и толкова искрено, защото само заради усмивките и заради излъчването на тези деца. Няма значение, че наполовина е публиката, но точните хора са тук на място. Това послание ще стигне до край. Благодаря искрено и наистина на Тараклийски район, на всички тук. А сега, имаме ли последни думи? Сега ще изиграем едно хоро, което няма да е българска бяла роза, няма да е право хоро, а ще бъде хоро, което се играе в Тараклия и във всички околности. И всички да викнем силно Бесарабска плетеница. И Бесарабска плетеница! Виждате ли колко са? Благодарим на всички, че устояхте.
всем артистам сегодня. Большое им спасибо. Мы с вами не прощаемся. Мы говорим вам до свидания. До новых встреч.